Божидар Данев от Българската стопанска камара е мой гост в студиото тази вечер. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Благодаря, че сте тук. Как мина срещата при премиера? Самият факт, че продължи 2 часа и 15 минути, значи имаше един конструктивен разговор, доста дълбок конструктивен разговор, в който ние показахме определени позиции по тази цялата политика, свързана с доходите на населението и незаети в икономиката. И съответно знаете, че тази среща беше предизвикана от все пак изострено на отношенията между синдиката и работодатели, което не нормирам да е нормално в една интелигентна, културна европейска страна. Защо се изостриха отношенията с синдиката? Защото в последните няколко месеца, като че ли синдикатите прекалиха с пласирането на фалшиви новини в мас-медиите, прекалиха с изискванията на все по-високо и по-високо заплащане, без да правят една елементарна връзка между брутен вътрешен продукт, между производителност на труда и ръст на работната заплата. Аз мога да ви цитирам, господин Лаков, някои числа, които са съвсем топли. Цитирайте, моля. Миналата година, за една година, е нараснал средната работна заплата е нараснала с 9,8%. За първото тримесечие също 10% има ръст на работната заплата. Каква друга сметка ми попадна с по 20 лева на месец расте? Това е начин на представяне на нещата. Да. Така, за да си го представят хората. За да си го представят, да. Но в замяна на това, брутният вътрешен продукт е нараснал само с 3,6%. Тоест, ние гониме определени европейски стандарти без съответния ръст на икономиката и без съответната производителност на труда. И това е за сметка на работодателите? Естествено, това е за сметка на цялата икономика. Когато подобно нещо има леко подяждане на икономиката, няма средства за възпроизводство, няма средства за инвестиции. И е показателно, веднага ще преводина в другата част на балансите в икономиката, срива на както на местните, така и на чуждестранните инвестиции. Това три месечие, не знам дали сте видяли последните статистически данни, говоря не това три месечие, първото три месечие, защото ние не имаме отчетни данни за второто три месечие. Ами да, фигурата на инвестициите не стои добре, хич. Не само тя, те са негативни. Тук говорим за намаление на инвестициите, а не за увеличение. Ние не говорим за ръст, малък ръст, а говорим за спад. Тоест, когато ние отиваме към едно огромно разходи в потреблението, няма пари за възпроизводство, няма пари за модернизация, няма пари за обновяване, за създаване на нови работни места. Така че, като че ли синдикатите така пререгулираха системата, се опитаха да гонат своите цели, които аз напълно ги разбирам, че те могат да гонат своите цели, но не за сметка на фалшиви данни, които е масово явление, което те говорят с неточни данни или деформирани данни, които е като че ли стане масова практика в тях. Да се управлява компания изключително фина и деликатна и трудна работа и от тебе да зависят хора, които чакат всеки месец заплата, за да живеят семействата им. Но има контрааргумент към работодателите и към фирмите в България като цяло, че се чудят как да съкращават по-скоро разходи, отколкото как да правят повече пари чрез инвестиции в нови производства и така нататък. Господин Лаков, възходът на една икономика зависи най-малко от три основни фактора. Един основен фактор е човешки ресурс, т.е. хората, които работят в предприятията, техните умения и компетентности. Втория фактор е уменията и компетентностите на работодателите. Какви са те? И третия фактор, който е свързан с бизнес климата в страната, донекъде е свързан с уменията и компетентностите на управляващите. Така че всичко е въпрос на определена икономическа култура на тези всички три групи, които определят просперитета в икономиката. И като споменахте бизнес климат, такива истории като тази с Суджука влияят ли на бизнес климата? Сега,
Това е много деликатен въпрос, който го задавате. Аз бих малко ги разширил този въпрос, защото ние имаме един натиск върху бизнеса, който е политически натиск, който е политически натиск за сметка на лично благодетелстване. Аз не се надявам, че той е за партийно благодетелстване. Да се надяваме, че не е за партийно благодетелстване. Самия факт, че премиера иска да отреже до дъно нещата, които са възникнали, но аз бих поставил един друг въпрос, който веднага към българската прокуратура, който и прави чест, ако това не е поръчкова, разбира се, задача на прокуратурата. Да проверят всички офиси на водещите партии, кой е финансирал тяхната мобилировка. Мобилировката? Да, което лесно се проверява. Кой и защо е финансирана? За тях се дадат ли обществени поръчки? Каква е причината? Защото това е само, извинявайте за така стандартни, за това е само върха на айсберга. И прокуратурата, като иска да бърка дълбоко... Е, да, някой даже да казва, че само да пошилка вижда, за отклоняване внимание. Да, ако е само, т.е. ако те действително искат да разбият нещата и да видят как е изградена тази сложна структура на зависимости в страната ни, които карат българския бизнес да настръхва и да бъде силно предпазлив и да не инвестира и внимателно да се оглежда в околната среда, това е в основата на всичко. Е, ако разрешите да ви върна към промяната на начина на заплащане, какво е това, към което се стремите в крайна сметка? Не просто да... Предполагам, не просто да плащате по-ниски заплати на хората с по-дълъг трудов стаж, а какво? Господин Макушев, отгоре много просто. Извинявайте. Ужасно просто. Ние сме един социално, икономически и правен феномен в Европа. Ние сме анклав. Европейски анклав от тази гледна точка. Веднага ще ви кажа. Няма в Европа минимално осигурителни доходи. Няма в Европа класове прослужено време. Няма в Европа административно определяне на минималните пенсии. Няма в Европа административно определяне на таван на пенсиите. Няма в Европа, говоря за цяла Европа. Тоест ние сме, да не влизам по още допълнителни детайли, ние сме едно абсолютно изключение. И се чудиме защо България взема една маргинална позиция в подобното европейско семейство. Тоест, ние това, което искаме като работодатели, да има повече Европа. Да се доближаваме не само по законови, а и по практика. Вие бихте ли могли да ми кажете защо има такива изключения, каквото е изключение? Защо, например, дори айде да се върнем на това, което вие говорите, откъде идва това изключение? Държавните служители нямат класове, в частните предприятия имат класове. Странно. Предполагам някаква анахронизъм от социализма. Не. В 2012 година ги отмени господин Борисов за негова чест. Класовете с държавните служители. Но трябваше да бъде последователно и сега да има смелостта да ги отмени и в достаната част на икономиката ни. Просто е лудост в една съвременна Европа, в когато технологиите се развиват с космически скорости, когато младите хора идват с съвсем друго образование, с съвсем други възможности, и ние да ги поставяме наравно с хората, които получават определено заплащане поради това, че са застояли на определени работни места. Аз ще ви дам още две числа, които са стъписващи, може би, не ги знаете. В България само 2% учат през целия си живот от заети в икономиката и те не желаят да учат. Средно за Европа... Само 2% учат през целия си живот. Т.е. Да. Подобряват своята квалификация. Останалите не желаят, смятат, че си знаят всичко. Знаят всичко, да. Да, и получават класове. За това, че се престояват на работното си место. В Европа средният процент, включително за източноевропейските новите членове, този процент е 12%. Тези, които учат през целия си живот. 6 пъти по-малко. Ние ставаме все по-нация без умения, без компетентности.
без способност да усвояваме нови технологии. И точно това се стимулира чрез този клас прослужено време. Един от стимулите, не бих казал, да, че само с този, това е един от стимулите. Т.е. България крайно време е, ако иска да бъде Европа, да бъде Европа по всички подобни механизми, които за голямо съжаление ни правят действително една маргинална икономика в Европа. Знаете ли какво ми прави впечатление? Вие сте няколко работодателски организации, които често пъти влизате в пререкания помежду си, в конкуренция, коя е по-влиятелна и така. В случая сте много единни. Ами, естествено, че сме единни, когато ние говорим за чисти икономически процеси. Когато говорим за едно сериозно разминаване между говорене и между нужди на икономиката. Така че говоренето, дългото говорене, че България, независимо от последните 10 години, бих казал, че работното заплащането е повишено многократно. Средната, минималната работна заплата изпреварва за, като темпове заплащането на, на средната работна заплата поради административните решения. И въпреки това бизнесът оцелява. Но бизнесът, негативната част, ако погледнете от другата страна на тази монета, последните години след кризата, т.е. от която България влезе в Европейския съюз, имаме срив на инвестициите. Ние нямаме нови, сериозни инвеститори. На какво се дължи това според вас? Естествено, защото скоро един колега, не искам да му давам името, каза, цялата икономика е обрасла като един кораб и той не може да се движи отдолу с някакви медузи, гъби и така нататък. Няма кой да почисти. Налепили се паразити. Налепили се паразити и няма кой да го почисти. Това е бизнес климат. Не искам да влизам в детайли, да ви казвам подробности. Но България е страната в Европа, в която има най-висок приходна част на бюджета, най-високата приходна част на бюджета от такси. Развилнела се бюрокрацията. Ма е пълен и бизнесът с компании, които живеят от обществени поръчки, от такива неща. Вижте, влизаме в една друга материя. Те вирят материя. На база една, близки една, контакти една, с политиката. В една друга материя, разбира се, която е не по-малко важна. И това е бизнес, който е пред очите на всички. Това е, това е бизнес, който предпочита да купува скъпи коли, отколкото да плаща заплати. Вижте, не създавайте такова настроение. Е, има го. Видяли сме. Вижте, голямата част от български бизнес е коректен бизнес. Вярно, има изключения. И за голямо съжаление, изключенията са в тези, които взимат незаконно и некоректно обществените поръчки, които работят с публичен ресурс. Погледнете, най-богатите хора са тези, които работят с публичен ресурс от частния бизнес. Ако погледнете другите бизнесмени, които тихо работят и допринасят за просперитета на нацията и просперитета на българската икономика, няма да видите подобно нещо. Така е. Така. Аз за мен това пък имаме, извинявайте, безконтролното харчене на пари с публични средства, което наблюдаваме сега в НДК. Извинявай, кой може да си позволи този Лексус? Е, точно да сте това. Видяли, да сте видяли казват, един бизнесмен. Казват, че историята с Суджука била пошилка, за да... Не е така пошилка. За да замете историята с НДК и с КТБ. Господин Лак, това казах. Да, тя е действително доста атрактивна за българския слушател и български зрител, но фактически, ако ние имаме една коректна, честна и прокуратура, която желае да разнищва нещата, тя ще трябва да бръкне много по-дълбоко. Дали това е прецедент или е система на изнудване на бизнеса? Има и хубави неща. Чудесни неща има. Ето, български износ през 2016 бележи абсолютен рекорд. Ето, това съм си го принтирал, за да ви питам, защото са ваши данни. Това. Да, наши са данните. Да, наши са данните. Кажете за износа нещо. Това, което е големи успех на българската икономика, че за първи път ресурсната част, която говоря, ресурсната част в износа, отстъпва на второ място след електрониката и електротехниката. Тия неща с високата добавена стойност. С високата добавена стойност. Не искам да влизам в по-дълбоко в структурата, разбира се, на това производство, че това е производство, което е изключително само с чуждестранни инвестиции. Ами, точно за инвестиции говорим. Основното, което е. Така.
Но за първи път България вече, знаете, че до сега качели флагманите на българския износ, беха суровините и материалите, реекспорта на горива, да, и така нататък. Това е страхотно събитие за икономиката ни. Разбира се, тук има няколко кумулативни елемента, които като ние не ги забелязваме, които може би един дълбок анализ ще покаже. Първо, сриване цените на петрола. Така, това изглежда като трайна тенденция към днешна дата. Точно така. Това означава, че ние не можем да чакаме оборотите. Така, те като физически обеми са същите, но като стойностни обеми вече са далеч. Общо на световния пазар имаме намаление на цените на суровините и материалите. И поради това, тези, които челни позиции, които теглиха българската икономика, отиват на второ. Да, има в абсолютна стойност, износа расте. Така, износа расте. Износа расте, както виждате, за определени продуктови групи, което е силно положително явление. Тия фирми, дето изнасят, те не разчитат на обществени поръчки. Силно положително, да. Категорично мога да ви кажа, че в областта на електрониката и електротехниката няма обществени поръчки. Там няма обществени поръчки. Тоест, ние качели сме създали една система на храненици на българската нация, които потребяват публичните средства и ги преразпределят по неизвестен начин. Корупцията там е гигантска. И ние многократно се опитваме да покажем и на правителството, и на хората, които отговарят за корупцията, какви системите, но като че ли има определена глухота, никой не желая да се занимава с този въпрос. Определена глухота е, добре казано. Така че тази глухота е зависимост. Понеже към финал, да, трябва да вървим вече. Да. Да ви върна там, откъдето започнахме. Успяхте ли да получите някакви сигнали от премиера Борисов, че има шанс, има воля, как се казва, административното регулиране, целият този административен натиск върху формирането на възнагражденията в България да бъде намален? Има, бих казал, отворен прозорец до някъде в изявленията на премиера, че нищо не е предрешено. Той и неговата не е лесна. Всичко, да. Синдикатите плашат със стачки през есента. Извинявайте, едно смело правителство няма да се поеде на подобно нещо. На заплаха от стачки ли? Няма да се поеде на такова нещо. Вие имате ли представа кого представляват синдикатите, колко представляват отзетите в икономиката? Колко? 11% и половина. Е, колко представлявате работодателските организации? 85 на 100. 85? 5 на 100 отзетите в икономиката. Има малка разлика. Има. Така. Тоест, ако не се подава на този натиск, да, безспорно, може да намерим и ние. Далеч сме от мисълта, че ще ходим на тая конфронтация, която конфронтация между партиите. Тая конфронтация не е здравословна за българската икономика, каквато я наблюдаваме и в парламент, която наблюдаваме навсякъде. И аз това, което може да апелирам към синдикалната организация, да седнем на масата, като и министър-председателя така ни, бих казал, поощрява, и да решиме тези болезнени въпроси и да искаме ли България да бъде в Европа, или не искаме да България да бъде в Европа, или трябва да бъде винаги нещо в задния двор на Европа, като отделен социално-правен и икономически анклав. Благодаря ви за коментара. Божидар Данев, Българска стопанска камара.